Текст Силвия Захариева. И тук е мястото да попитаме нашия музикален директор Максим Горанов. Господин Горанов, какво е за вас да работите за деца? Прекрасно е. Първо искам да кажа, че съм много щастлив, че проекта Арлекино се осъществи и вече факт. Второ, искам да кажа, че съм безкрайно щастлив с тези деца, тези удивителни деца и с тези две прекрасни дами, Анелия и Вили. И не на последно място, просто нашата цел, истинската ни цел е да накараме малките плевенски музиканти и певци да си мечтаят и да се стремят да бъдат в Арлекино. Благодаря. Сега за вас ще изпееме "Дайте ми време".